Сезонният грип се характеризира с внезапна поява на висока температура, кашлица, мускулни болки, ставни болки и хрема. Повечето хора се възстановяват в рамките на една седмица, без да потърсят лекарска помощ, което означава, че броят на заразените е в пъти по-голям от официалната статистика. Около 2 милиона българи годишно заболяват от грип. В най-висок риск от заболявания и осложнения са децата, хората с хронични заболявания, възрастните, бременните и медицинските специалисти. Председателят на Българското дружество по инфекциозни болести, професор Татяна Червенякова, уточнява. Тоест към настоящият момент това, което циркулира в страната е букета от респираторни вируси и респираторни заболявания които са причинени от други респираторни вируси риновируси, коронавируси, РС вируси, аденовирози. И това в никакъв случай още не е грипната вълна. Но това е времето, когато трябва наистина да се ваксинираме. Много важна е профилактиката на грипа при децата, които често разпространяват грипните вируси не само сред връзниците си, но и сред възрастните хора, които се грижат за тях. Най-сигурният инструмент за превенция на грипа остава вакцинацията. Ако ние вакцинираме тези деца, които ходят на градини, на училища, на тези детски заведения, ние намаляваме опасността от разпространение на инфекцията и по този начин индиректно предпазваме тези най-малките и най- Възрастните, които си стоят вкъщи, но индиректно ходят на училище на ясва на детска градина. Всеки посетил личния лекар, за да се вакцинира, ще се чувства защитен от инфекции, ще подобри качеството си на живот и ще предотврати епидемии, твърдят медици.